неделя 150. И както ви обещах, уважаеми слушатели, в студиото на неделя 150 вече е Мартин Димитров от Демократична България. Продължаваме разговора за онова, което политиците могат да направят по дневния ред на техните избиратели. А това, както показват социологическите анкети, на първо място са борбата с инфлацията, догонващите я доходи, укротяването на цените, енергийни помощи за тежката зима и някъде по-нататък въпроса за това да дадем ли оръжие на Украйна, борбата с инфлацията и съдебната реформа. Здравейте, господин Димитров. Здравейте. Да започнем от подозрението, изразено вчера от вице-президента Илияна Йотова, че политиците в Народното събрание гледате по-скоро към предстоящите избори, а не към бъдещото редовно правителство. Този служебен кабинет, назначен от президента Радев, има много странно поведение, защото той смени страшно много хора на експертни позиции, все едно ще управлява години напред. Това всички го видяха, никой не може да го отрече. Така че на този фон президент или вице-президента да казва, че някой друг имал различни планове, бих казал направо странно, защото ролята на служебния кабинет беше да организира изборите и да направи смени само там, където няма как да работи нормално дадена администрация и дадена структура. Докато те, не знам дали разбрахте, включително са поискали удължаване на концесията в Росенец, която попада под санкциите на Европейския съюз, и тук трябваше да има обществен дебат. Не могат, включително те подобни решения не би трябвало да могат да вземат без обществен дебат. Ключови решения за развитието на България. Защо да не може да взима такова решение правителството, ако тайминга му съвпада с тази поредица от избори, която не дава възможност за редовно правителство? Тоест, ако въпросът не може да чака? А що да не може? Ето. Защо да не може? Ето, аз хубаво казахте. Ако не може чака въпроса, защо да не може чака? Може да чака. Значи, преди 2011 година, която е началото на въпросната концесия, това пристанище е било собственост на държавата. Рафинерията Лукойл е работила и преди това, като пристанището е било собственост на държавата. Тия неща са били увеждани, като са си плащали. Защо да е толкова спешно? Ето, давам ви пример. Тоест, доколко служебният кабинет започна да се държи като редовен и да прави огромни промени на много места в държавата, в това ние виждаме опасност и голямо безпокойство. Вие ни връщате всъщност към началото на протестите през 2020 година, които започнаха не точно на жълтите павета пред Дундуков 2, а то на плажа на Росенец. Нали така беше? Така е, да. Тогава обаче към протестите на хората се присъедини президента Румен Радев с дигнати юмрук и с призива му тривън. Излиза, че сега го подозирате в колаборация с мутрите, защото интересите на рафинерията Лукойл не са накърнени ни на йота. Дори това отсрочване на влизането на европейските санкции по отношение на руския петрол също работи за нашата рафинерия. Самия факт, че служебният кабинет на Радев, както вече обясних, направи промени в НАП, в Комисия за защита на потребителите, къде ли не в цялата държава. А въпросната концесия, за която говорим с вас, те са взели решение без да питат обществото, без обществен дебат, без да бъде питан и бъдещия парламент. Значи няма го елемента на спешност, веднага да ви кажа, и няма основания да се взимат такива решения. Но да насоча разговора там, където започнахте вие, какво трябва да се прави, т.е. кои са спешните неща, от които трябва да тръгне да се работи. Така, значи първият много важен и спешен момент е... Преговорите за съставяне на правителство си вървят отделно. Те да не спиват работата на парламента. Паралелно на тях
да започнат подготовка на приемането на бюджета, подготовка за приемане на тия 22 законопроекта, които са свързани с получаването на финансирането на плана за възстановяване. Поради което, ние от Демократична България ще искаме веднага със създаването на парламента да бъдат съставени необходимите комисии, като почнем от бюджетна и правна. Тоест, да не чакаме да видим сега какво се случва с първия мандат, защото не знаем какво ще се случи или после с втори и така нататък. А паралелно на тия процеси да върви законодателната работа веднага. Това е много хубаво и хората го чакат от вас, но как си представяте едни и същи хора в момента, когато преговарят за правителство, се държат като обидени момчета в началното училище, едните от които не могат да забравят кой е свалил правителството, а другите викат, ако вие не ни гласувате на нашия мандат, ние няма да гласуваме на вашия. И от друга страна, същите тези момчета изведнъж се обличат костюмите и започват да се държат като възрастни и да работят за интересите на избирателите, като приемат бюджет, закони, които да изпълнят условията по плана за възстановяване и устойчивост, и то в много съкратени срокове, защото годината и ще свърши. Така трябва да се подходи, това е сериозният начин, който не може да се държи сериозно така, ще си проличи и ще понесе своята отговорност. Затова ние призоваваме комисиите веднага да бъдат създадени. Още едва ли не първата седмица от работата на парламента да дойде служебния министър на финансите и да се проведе разговор по бъдещия бюджет. Неговото изработване да продължи веднага, да няма никакво отлагане, като чуят приоритетите на бъдещия парламент. Т.е. да има обратна връзка, те да бъдат казани и по бюджета да се работи веднага. Знаете, че в България бюджет може да внесе само правителство. Вие по тези въпроси изобщо правили ли сте опит да говорите? Защото от вчера знаем, например, кой биха номинирали за шеф на парламента най-голямата парламентарна група ГЕРБ. Казаха, че това тяхната кандидатура е на Росен Желязков. Обаче като започне онзи спор и надаване кой колко комисии да вземе и кои комисии да вземе в Народното събрание и нещата отиват към 2-3 седмици неоплътнено парламентарно Няма време. Няма такова време и виждайки проблемите, които трябва да се решават, това не може и не трябва да се допуска. Затова бързо трябва да бъдат избрани поне бюджетната и правната комисия, както стана ясно. Веднага трябва да има консултации с служебния министър по новия бюджет. До края на октомври първия вариант на бюджет трябва да бъде внесен в Народното събрание и Народното събрание да започне да работи по него. Кой е първия вариант? Имам предвид варианта на правителството. Защото той ще бъде изменен сериозно, за това го не рекох. Финансовото министерство каза, че работи по два варианта. Вие виждали ли сте ги тези варианти? В какво е разликата? Разбира се, че не съм ги видял. Те самите си казаха какви са различията, но за да внесат бюджета на правителството, те трябва да чуят приоритетите на парламента първо. Нека да дойдат веднага, да не чакат, веднага да чуят, да направят среща с парламентарните групи. Нищо не е по-важно в момента за финансовия министър от това да поиска среща с парламентарните групи първата седмица. Дори преди да има бюджетната комисия. Да чуят приоритетите, да видят къде има съвпадения, къде има различия. Ние, например, от Демократична България много държиме на това дефицита да не се увеличава, но въпреки това бюджетният дефицит да не се увеличава, защото е рисково. Но въпреки това да има помощи и за тока, и за парното, но те да бъдат по-точно фокусирани към уязвимите групи. Искаме, например, за тока, парното и газа да има две тарифи. Една тарифа, която да покрива обичайното потребление на ниска цена. Социалната тарифа и който ще си топли басейна. Който си топли басейна, ще си плаща скъпо. Това е положение. Да. Подобни намерения лансираха по време на последното заседание на кризисния енергиен щаб и от служебното правителство. Така и не трябва да остават Христо Алексиев намерения. Говореше и за облагане на печалбите на всички в енергетиката, не само на държавните енергийни дружества, с които пари пък в бюджета да бъдат подсигурени тези компенсации. Сега, това обаче е законопроект, който не е изчистен. Трябва много внимателно да го видим. Защото на ниво Европейски съюз България е голям износител на ток, знаете. Около 25% от електроенергията, която е произведена от България, е изнесена. И това формира сериозни печалби, които ще бъдат използвани за тия компенсации. То оттам идват парите. Тоест така трябва да се работи в тази система,
че да не бъдат засегнати българските производители. Нали разбирате? Тоест, хем да има компенсации за гражданите и за бизнеса. Веднага ви питам, понеже споменахме преди Лукойл, по тази логика, която сега съществува за компенсациите, като потребител на електроенергия, Лукойл също получава компенсация от държавата. Редно ли е фирма, която такива печалби калкулира от цените на горивата, да получава компенсации от държавата за електроенергия? Въпросът ви е много сериозен. И ние го мислим това. Затова говорим за по-добро фокусиране на компенсациите. Действително към уязвими групи, да го наречем, или към тези, които имат най-голяма нужда. Тоест, не е само въпрос да има компенсации, а те да бъдат много точно таргетирани, тоест насочени към тези, които имат нужда от тях. Това е в кратки срокове трябва да бъде прието, няма въобще да бъде просто. Но вече се работи в тази насока. То не е съвсем пазарно, нали? Защото твърде много групи ще се случат на тези, които няма да получават, на тези, които ще получават. В някакъв момент ще получават, друг няма да получават. Но ситуацията наистина е изключителна и извънредна. И в този смисъл ние няма да прибегнем до дългове, до взимането на нови дългове, ако със свръхпечалбите на някои дружества успяваме да компенсираме засегнатите в рамките на този едногодишен период, поне това са изчисленията и на служебния кабинет. Въпросът обаче, ако нещата не се получат, сметката не излезе, ще се отиде ли към повишаване на данъците? Защото така каза министър Велкова. Или съкращаваме разходи, или дигаме данъци. Едно от двете. Няма средно положение. В никакъв случай. И тук това е основен пилон в политиката на Демократична България. Ние сме против идеята за повишаване на данъците. И то не за дълго, а защото част от Европа ще навлезе в рецесия. Ако искаме България да продължи да расте в тия трудни времена, никакви данъци не трябва да се увеличават. Затова вместо увеличение на данъците, ние имаме предложения в други посоки. Намаляване на разходите, да, особено на ефективните разходи, справяне с корупцията, през която продължават да изтичат огромни средства. Също така, едно обещание, по което започна да се работи, но не се стигна никога до край. Контрола на държавата да бъде фокусиран върху големите фирми, а не върху малките. Значи не да гонят цветарките по пазарите и продавачките по пазарите, а контрола да бъде действително в огромните фирми, които правят сериозни обороти и където риска за неплащане на данъци е много по-голям. Тази реформа не сме я видели в България все още. Сега, ясно ни е на нас, че служебният кабинет едва ли е силно мотивиран да свърши кой знае каква работа. Оставете го служебния кабинет. При управлението на НАП на Румен Спецов, вие видяхте ли не да само... се погват големите данъкоплатци? Поискали сме го изрично от него, с въпрос, който задавахме с Георги Ганев. И това, което ни беше казано, че помните ли те взеха да проверяват на касовите наличности, основно на по-големите фирми? Това е елемент от правилната посока на. Помните ли го това? Помня една пътно-строителна фирма с офис в град Симитли, в чиято каса бяха намерени ни огромни милиони пари, но не си спомням, още по времето на ГЕРБ ли беше? Така, по времето на последното редовно правителство бяха проверявани касовите наличности, което доведе действително до много по-голям контрол, защото това са големи компании, основно си представете. Наистина подобри контрол и наистина промени средата. Само, че това го приемете като първите стъпки в тази посока, още много неща трябва да се направят. Но това трябва много по-лесно за администрациите е да гонят жената, която продава плодове на пазар. Защото тя нищо не може да им направи, тя е беззащитна. И го виждаме това нещо. Но докато не променим... кажете сега, кой е по-добро? Пачките в касите, после влизат в чувалите и се разнасят на... Сега, обаче, кое е по-добро за нас? Да вдигнем данъците, което би било огромна глупост и огромна грешка, или да засилим контрола върху големите компании. Значи ние ви казвам от Демократична България, няма да дигаме данъците, ще засилим контрола, така че всички да си плащат. Да няма такива, които да не си плащат. Вие нали разбирате, че това общество вече е развратено и е свикнало да
си плаща, за да му се реши определен проблем. Тук ви връщам към темата за полицията, която цяла седмица се тресе от скандали. И ние познаваме повече полицаи, които взимат пари за да помагат на бандитите, отколкото да пазят обществото от бандитите. Случай с 200 лева за полицейския ескорт на пияни другиран шофьор е просто метафората на нашия живот и на свикването на обществото да заобикаля закона. Сега, именно за това друго нещо, по което работим и основен наш приоритет е електронизацията, дигитализацията. Защото, ако искаме да го няма корупционния натиск и ужасни практики от миналото, просто трябва да го направим електронно и дигитално. Тоест, ако няма среща между администрацията и бизнеса, няма кой да им поиска нерегламентирани плащания, разбирате. Затова, за да постигнем и този ефект от контрола да се насочи към големите компании, така, много е важно това да върви заедно с електронизацията и дигитализацията, защото така едно по едно практиките ще заминат. И съдебната реформа, за да може да се наказва там, където пък е осъществена. Изпреварихте ме и накрая, разбира се, най-важното е съдебната реформа, или тя е също толкова важна поне, защото когато има присъди за подобни ужасни практики, корупционни практики, другите си кажат, ето тия ги хванаха, значи ние трябва да спрем, защото и наши ни хванат. Е, това трябва да си кажат тия, които са замесени в подобни дейности. Добре, нека да се върнем на полето на възможностите в 48-то Народно събрание. Всичко това е много хубаво, обаче има ли критична маса от гласове в Народното събрание, които да застанат зад подобни закони, практики? И можем ли да съдим по това от основния въпрос, преговорите за правителство? Много е важно, както казах в началото, двата въпроса да ги разделиме. Отделно да вървят, колкото и да е трудно, аз знам, че е трудно това, което ви казвам, но трябва да го направим категорично. Преговорите за правителство да си вървят отделно, с първия мандат, после с втория мандат и ако се налага и с третия. Отделно този процес да върви законодателната работа. Да, съзнавам, че това, което ви казвам, не е просто, но трябва да го направиме. Тоест, ние трябва да сме готови във всеки един вариант на развитие, дали има, дали няма правителство, бюджета да е прият, компенсациите да са гласувани, да са фокусирани и да са прияти. Повечето от тия 22 законопроекта да бъдат прияти до края на годината, независимо какво се случва с избора на правителство. Това да не е правено в България, ще ми кажете, да, защото обикновено като се затлачи избора на правителство, то спира и целият законодателен процес. Да, така е било в миналото. Това трябва да е първия парламент, който да успеем да постигнем двата процеса да вървят паралелно, защото ситуацията е критична и особено важна. И това е въпрос на отговорност на всички политически сили, които участват там. Но това означава да се свали градуса на напрежението по темата минало, кой за какво е виновен, кой какво не може. Малко да се оберат червените линии или поне да не се говори за тях така интензивно. И даже до голяма степен, може би не трябва всичко да е така публично, защото като светнат прожекторите и като заработят камерите, и политиците сякаш получават допълнителен адреналин в битката си едни с други. Вие пожелахте едно от първите неща, които да направи Народното събрание, да гласува нова декларация за изпращането на оръжи в Украина и за друг вид подкрепа на украинската страна. Това много поляризира политическия разговор. Продължавате ли да настоявате това да е едно от първите неща? Разберете, че инфлацията, която всички виждаме и която е проблем за България, до голяма степ и за Европа, и за света, но най-вече за Европа и България, наша гледна точка, е резултат от войната. Войната предизвика драматично поскъпване на енергоресурсите. Това повлече цените след себе си. Идва логичния въпрос. Как тази война да приключи, как да спре? И отговор е, като бъде отблъснат агресора. Това е отговор на цяла Европа. Много малко останаха страните, които не са предоставили военна помощ. Тя има важното значение да бъде отблъснат агресора и да настъпи мир след това. Така че България трябва да си бъде със съюзниците от Европейския съюз и НАТО по тази тема. Трябва да вземе своята ясна и категорична позиция. И пак казвам, това е начина
конфликта да приключи и да има мир най-накрая. Иначе, ако ние се правим, че не сме разбрали, защото това е другата възможност, им Украина е нападната от Москва без всякаква причина. И ние се правим на луди, че не се разбрали какво се случва. И така се снишаваме нещо да гледаме отстрани. Това с кому помагаме? Дори никому не помагаме по тона. Те Москва ще нападнат утре някой друг. То това не помага дори на невъвличането ни във войната, както се изразява президента Румен Радев, защото видяхме, че и снишени пак бяхме извадени пред скоби в онази интрига с камиона бомба, с който беше взривен Кримски мост. Пълна интрига, която показва, че България е цел на хибридните атаки на Москва. От вчера и тези хакерски атаки на сайтовете на българските държавни институции с заплашителния текст за как беше отстъпничеството от отношенията с Русия. Да, това е също показателно. Хибридната атака върху България се засилва, защото се надяват така, може би, да разколебаят позицията на българския парламент и ние да не изберем своите съюзници и да продължим да се снишаваме. Така да го кажа. Тези хакерски атаки имаха такава цел, да ни респектират. Нали? Ако не ни слушате достатъчно, ще бъдете наказани. Нали? Сега ви показваме с няколкото блокади на държавните институции. Какъв е стратегически интерес на България? Стратегически интерес на България е да има мир, което означава агресора да бъде отблъснат. И втори стратегически интерес на България е Москва да не напада никой друг. Защото както нападнаха Украина, тези хора със същите мотиви могат да нападнат, който си изберат след това. Ако имаш почти 6000 ядрени бойни глави, Тоест тази агресия трябва да бъде възпряна и това включва даването на военна помощ към Украина, за да може да бъде спряна подобна агресия и да няма нашия интерес, стратегически български интерес, войната да спре и след това никой друг да не бъде нападнат от Москва също така. Една скоба да отворя. Нямаме оръжие, което да дарим, които да са изправни и да дават принадена стойност на силите на украинската армия. Това казва сутринта в едно телевизионно интервю министъра на отбраната Димитър Стоянов. Може да излезе, че декларацията в Народно събрание е по-скоро политически знак, отколкото действително някакви оръжейни доставки. Сега по конкретиката тук няма аз знам, да че навлезна. Не сте специалист да, по но разговаряме оръжията. С хора по тази тема. На този въпрос ще отговорят нашите експерти. Има как да бъде решен. Добре, последно да попитам. Кое за демократична България би било по-важно, ако се избира между злини, все пак да си направи една анти-Путин коалиция, каквато предложи ГЕРБ, или вие ще си държите, че анти-Путин коалиция е невъзможна без сърцевина от антикорупционно ядро в тази бъдеща управленска коалиция? Аз ще бъда до края откровен. Има ли смисъл от правителство, което няма да придвижи България напред? Което няма да постави борбата с корупцията в центъра на дневния ред? Което няма да направи правосъдна реформа, така че да има гарантиране изпълнението на договорите и да дойдат инвеститори? Ние казваме така, без тези мерки не можем да участваме в правителство. И това е честна позиция. Някой би казал, че такова правителство е по-добро от друго, което пък би върнало страната назад. Така че тия наши приоритети, ние от тях не можем да се откажем. Слагаме ги в центъра на всеки разговор от тук нататък. И по-скоро виждаме във втория мандат, който ще бъде даден на Продължаваме промяната, възможност, ако бъдем поканени, да поставим тези приоритети отново в центъра на дебата и те да бъдат подкрепени. Но вижте, ние от това не можем да се откажем, защото няма смисъл. Просто няма смисъл, тъй като утре, ако се направи на такова правителство, и то е като последнието правителство, което беше на ГЕРБ, което в областта на правосъдната реформа, борбата с корупцията, си кажем честно, нищо не свършиха. И ако ще и 100 години да бяха управлявали, нищо пак няма. Ще свършат, даже нещата системно се влошават. Все повече инвеститори се плашиха тогава да дойдат в България по тези причини. Тоест няма как да дигнеш доходите, защото хората това искат от тебе. Искат по-високи доходи, особено предвид инфлацията, кризите и така нататък. Този разговор е дълъг. Когато пък му се предложи промяна, която не се състои, народът си казва, я по-добре да
се върнем към нещо, може да не е добро, ма поне го знаем как изглежда и как работи това, и като един от коментарите на изборните резултати. Но хубаво е, когато се знае какви са моралните принципи на една политическа формация. Да, обаче знаете какво ще ви кажа, господа? Зад които не се преминава. Нараства броят хора. Нараства броят хора, които разбират, че докато не започне истинска битка с корупцията, истинска правосъдна реформа, ние ще бъдем на опашката на Европа. Те вече разбират, че това не е някакъв лукс, който не искаме да си позволим, а че без това не може да достигнем европейските доходи. Тоест броя хора ще нараства. Може да отнеме време, но стъпка по стъпка все повече хора ще разбират, че без тия неща ние не можем да имаме европейските стандарти на живот. Аз ви благодаря за разговора и за гостуването в неделя 150. Мартин Димитров от Демократична България, за онова, което може да допусне или пък никога не би направила компромис с него. Продължаваме промяната. След минута ще чуем от следващия ни гост Андрей Гюров.